Парламентът прие въвеждането на тол системата и електронните винетки. Това стана на второ четене с промените в закона за движението по пътищата. Агенция Пътна инфраструктура ще поддържа електронна система за събиране на пътните такси, които ще могат да се плащат по електронен или банков път, както и в брой на специални пунктове. Винетките ще бъдат за период от една година, три месеца, една седмица или само за събота и неделя. Стикерите ще са електронни и ще въжат от дения посочен като начална дата при заплащането им. За петък остана да се обсъдят текстовете, с които се въвежда задължението всички автобуси да бъдат оборудвани с колани. Според промените, внесени от депутати от ГЕРБ, които предстои да бъдат гласувани в петък, след година и половина в автобусите, които пътуват на разстояние над 30 км, вече ще има задължително камери и колани.